Завършим така, както и започнахме. Броени дни ни делят от началото на най-грандиозното музикално събитие в Европа – песенният конкурс Евровизия. Феновете на конкурса тръпнат в очакване да чуят своите любими песни в Торино, а големи изненади очакват и най-запалените по конкурса в България. Какви са тези изненади, провери Павел Минчев и ще ни каже сега. И тази година евровизионните вълнения не подминават миналогодишната представителка на България Виктория Георгиева и нейния екип. Преди дни те се завърнаха от Лондон и Мадрид, където изпълнителката зарадва местните фенове със своите изпълнения. Дълго време чаках тези партита, тъй като през 2020 и 2021 нямаше такива заради COVID. И сега наистина видях какво е да си на тези партита. Страшна лудница е в много хубавия смисъл. Бяхме само трима поканени от миналогодишното издание на Евровизия. И наистина беше много яко. В Мадрид беше, според мен, най-страхотното парти. И когато запях песните от Евровизия и двете песни ги пяха публиката заедно с мен, което беше наистина голямо призвание, наистина невероятен момент. Бяха към 2000 човека. Цялата зала беше пълна. Много викаха, много се кефиха, много топло ме посрещнаха. И испанската публика, честно казано, е следващата ми цел, ако мога така да кажа, на мен и на екипа ми, да се насочим и към Испания, и към Англия, защото хората там наистина ценят хубава музика и са много отворени към нови изпълнители, артисти и се кефят на това цялото нещо. Така за пореден път българския екип се убеждава, че хубавата музика обединява. Това ги вдъхновява да сложат началото на първото евровизионно парти в България. В рамките на 4 дни феновете на Евровизия у нас ще могат да се потопят в магията на конкурса. Очакват ги караоке вечер, тематични партита с хитове от конкурса, както и редица изненади от самата Виктория. В музикалната еуфория ще се включат още изпълнители от България и чужбина. Решихме с екипа да организираме и ние в България София Eurovision Party 2022, което предстои съвсем скоро на 10, 12 и 14 май, като ще се гледат полуфиналите и финалите, като аз ще имам малък мини концерт преди самия финал. Ще участват някои български изпълнители, също така и от Испания, така че могат да очакват много, много изненади. Виктория обещава съвсем скоро да изненада своите почитатели и с ново парче, което определя като най-различното досега. Предстои да издавам нова песен съвсем скоро, която ще е малко по-различна като стил. Така слагам начало на нова страница и вече нямам търпение да пуснем и хората да чуят. Мога да разкрия единствено, че това ще е най-бързата ми песен до момента. А таз годишните представители на България на Евровизия Intelligent Music Project вече са в Торино и репетират усилено на внушителната и магична сцена на конкурса. Мисля, че те са достатъчно големи хора и бих им дала съвет просто да се забавляват и да се изкефят на макс, тъй като да излезеш пред тази огромна публика е нещо невероятно и го пожелавам на всеки един артист.